Здравейте, скъпи олимпийци! Часът е 18, денят е неделя, аз съм Мони и е време за Олимпийската книжна неделя. И така, аз започвам нашето книжно четене. Бай Ганьо на гости, глава 7. Бай Ганьо, като се убеди окончателно, че няма възможност да се настани у Иречек на квартира, дигна си дисагите, без да чува обещанията на стопанина да ги остави от дома му, додето си намери помещение и тръгна, съпроводен от слугата, за Народно каварна, кафенето, в което се събират българските студенти. Беше вече 7 часа, когато той влезе в кафенето с дисагите в ръка и с калпака на главата. Иди, че не го познай кой е и откъде е. Отляво на входа, около една маса седяха няколко студенти българи. Един от тях видя входящия съотечественик и избута другите. Българин! Българин! Всички се обърнаха в момента, когато Бай Ганьо спря един келнер, носещ под нос кафета и като се стараеше колкото е възможно повече да изкриви българските думи, за да ги направи понятни за чужденеца, попита с висок глас. Дека овде български малчики! И придружи въпроса с движение на главата и свободната си ръка. Дружен смях от лявата страна прекрати недоумението на келнера. Бай Ганьо се обърна и позна своите черноокички, чернокосички, сгушени съотечественици. О, добър ден! Тука ли сте биле? Извика той от сърце, сложи дисагите и почна да граби ръцете на студентите. Какво ме гледате? Не бойте се! Българин съм! Я ми направете място да седна! Как ви казват, господине? Полюбопитства един от студентите. Мене ли? Защо питаш? Ганьо Балкански. Донесох във вашата прага малко гюлово масло. Ей го тука в дисагите. Той ли? Извика в патриотически екстаз един от по-младите студенти. Я дайте да го видим. Той наистина беше чувал само за розово масло. Какво ще му гледаш? Масло като масло, отговори Бай Ганьо. То не е за вас. Оставете ви маслото, па ми кажете друго. Де да се настаня? Бях сега у Бай Иречек. Тъй ли? Извика пак екзалтираният студент. Как тъй ли? Че защо да не му отида? Отидох. Мисля, ще си покаже човещината, ще ме покани от тях на гости и тая вяра. Тясна ми кай квартирата, па не знам какво, па не знам що. Обичал кай българите. Тъй ли? Като има келепир и Бай ти Ганьо знае да обича. Тъй ли се посреща българин? Българин! Да не ви излъжа, нахраниме човека. И то каква храна, не и се запушия. Къде са по-гостоприемни българите? Българинът една стая да има, пак ще те покани. Някои от студентите почнаха да се сещат на къде бие Бай Ганьо и чакаха от минута на минута да си открие картите. Само екзалтираният студент се отнесе съчувствено към думите му и сподели явно неговото възмущение от негостоприемството на чужденците. Наистина, нашите българи са много гостоприемни, потвърди той с най-голяма увереност. Тукашните не искат да те знаят. Киснем тук из кафенетата. Студентът, който каза тия думи, беше много напреднал в цивилизацията. Но кой знае защо не се ползваше с особена репутация между своите другари. Види се, някои грехове лежаха на душата му. Говореха, между другото, че много обичал да удря келепир. Не е за чудо. То спусти грях с каперничеството по зараза на домашна среда, гнездява се почти от детски години.
изсушава душата на младия човек, като го превръща в най-студен егоист. Нищо нежно, нищо благородно не остава у него. Материалният интерес управлява всичките действия на скъперника и определя отношенията му към окружаещите. Никакво морално подбуждение не предшества, никакво разкаяние не следва действията му, насочени без разбор на средствата към добиване на изгоди. Даже тогава, когато тия действия влекат бедствие или позор за някого, и тогава, вместо огризения, егоистът скъперник сеща доволство, като че загубата на другите е негова печалба. Нещастието на другите е неговото щастие. Едно би смутило нашия млад егоист да го надхитрува някой. Когато в другите народи думите хитър е синоним с лукав, вероломен и прикачен на някое лице, би го понижило в мнението на обществото, у нас с епитета хитър се кичат само най-почтена декорация. Брей, хитро момче, излезе да е живо на баща си. Как ни измами? Не можахме да го изложим. Алкоушун! Браво! Никакви действия и отношения нямаха смисъл за Боткова. Тъй се казваше той. Ако от тях не проистичаше нещо кьораво. Някой келепир. Дали има в европейските езици думи, съответстващи на тия, това им значение... Ако посещаваше тамошните семейства, това не го правеше от общителност, от желание да се запознае с начина на живота у по-цивилизованите кръгове. Умствените и нравствените интереси на това общество не само, че не го занимаваха, но му бяха и в тягост. Те, като че бяха скучни интервали, нестърпими паузи, които го разделяха от целта на посещението му. От кьоравото. Я някое угощение, я някоя разходка на тяхна сметка. Той не можеше да си представи познанство с жени без задни мисли. Държеше цял списък на моми. Коя колко сестра има. Друго не го интересуваше в това отношение. Също така интересът определяше отношенията му към другите. Ласкателства, злословия, интрижки и доноси бяха оръдията на неговите изгоди. Даже такива неща, като национални племени симпатии и антипатии, му служиха само да извлича лична полза. Неведнъж е бъркал той в кисиите на разни славянски комитети, ту като от батак, ту като емигрант. Но за тия работи Асланов е по-майстор. Такъв беше екзалтираният студент, който поддържа Байгани в мнението му за негостоприемството на чужденците. Да, киснем тука из кафенетата, никой не ни кани на гости, повтори той в угода на Байганя. Ами ти, де искаш да те оставя да киснеш? Обади се с презрителна усмивка един студент с жлъчен изглед, който види се отдавна таеше ненавист към младия егоист. На ръце ли искаш ти да те носят? Защо? Зато или, че не успя още прага на къщата им да прескочиш, ти ще закачиш първо слугинята, която те посреща в коридора. Зато или, че в тяхното общество ти или като дъб мълчиш, или разтваряш уста само да бръщолевиш пошлости и глупости. Зато или, че в лицето им ще ги възхваляваш до небесата, а с гърба им ще злословиш. Зато или, че ще им пуснеш прах в очите и ще се препоръчаш за син на милионер и фабрикант или притежател на кораби, когато баща ти има два чарка за гайтан или две пробити враници. Само за да можеш да обаеш родителите и да увлечеш дъщеря им. Защо те ще те приемат с разтворени обятия? Кой си ти? Какъв си им? Кому в очите пъхаш твоето гостоприемство? И какво е той твое прехвалено гостоприемство? Той ли,
че българинът ще ти постеле мазна постелка и ще те завие със съмнително лище. Ах, оставете, ради Бога, тия дивашки самохвалства. Не е ли време да си отворим вече очите? Какво си се запалил, бе? Сега ли му намери времето да се караш? Обади се един от студентите. Когато ни е дошъл гост, нека се поизприкаже човека. Пари не иска я. Успокои го, бай Ганю, с този типичен аргумент. Пари не иска я. Може да говори каквото ще, да върши каквото ще, само пари да не иска. Само да не се косва до нашия джеб, до нашите интереси. Може да лъже, пари да не иска. Но след този случайен инцидент не можа вече да се поддържа дружен разговор. Компанията отихна и един след други почнаха да се разотиват. Останаха от българите само Байганю и екзалтираният студент, който не искаше да пропусне случая да извлече някоя полза от своята случайна среща с българския търговец на розово масло. Претъркули се тенджерата, че си намери калпака. Не се измина един час и студентът успя така да наклепе другарите си пред Байганя, щото го накара от все сърце да извика «Ашколусун кюполар». След още един час Байганю беше вече в стаята на студента, който умя доста изкусно да експлоатира своя полза дохождането на гостинина, когато препоръчна хазайна си за свой роднина, милионер, който има сума фабрики за розово масло. Той успя да замае, да заемне от хазайката, на която не беше плащал доста отдавна найма за стаята, 10 голдена. Додето в една стая студентът превъзнасяше богатствата на Байганя, в съседната стая Байганю беше вече беше съблякал антерията си и търсеше в нея нещо с голямо внимание, като мъмреше под носа си. Пак се навъдил тоя пусти гад. Понятието за чистота не е развито в твърде висока степен у Байганя. Хич жив човек без гад бива ли? Казва старите хора у нас и успокоени с тази аксиома не препятства твърде осъдно на размножаването на животинките. Па и защо ще си лишават от едно такова удоволствие? Пекнало слънце, че защо му е той слънце, ако не може да излезе на чердака, да се изтегне на рогоската, да кихне 2-3 пъти от праха й, че да дойде баба му, че да си сложи главата на коляното й, пътя да си завре костеливите пръсти с траурни ногти в косата му и като че требе ориз да почне чук отсам, чук оттам, че като се изплашат животинките, че като плъснат по главата, по едно приятно гаделичкане, че като запее бабата, а онова ти слънце балканско пекнало. Идилия. Байганю, след като свърши своите ентомологически издирвания, възстанови си туалета и без да почука, влезе в съседната стая, но този час извика «Пардон!» и имаше защо. Той завари в твърде нежно вис-а-вис студента и дъщерята на стопанката. Те се бяха прегърнали, както подобава, на две млади влюбени сърца. Момата, засрамена, избяга в другата стая. Абе, защо влизаш така? Засрами момичето! Каза с ироническо подмигване студентът. Ударил си килипира, пошепна таинствено Байганю с очи светнали като на манастирски котарак. Лъскава дявол да я вземе. Слугиня ли е? Каква слугиня? Дъщеря на хазайката. Тъй ли? Тука не можеш да ги разбереш коя е слугиня, коя е господарка. Все лъскави, все чисто облечени. Изпречи се някой насреща ти, хили се така мазно, мислиш слугиня. Закачиш я, вземеш си беля на главата, изпречи се друга хубавичка, смирена, мислиш ха, това е господарката. Станеш и на крака, поканеш я да седне, тя се срами, хелбетя, говориш и с политиката.
пасетни я видиш, ще ти чисти бутушите. От разказите на студента, акомбанирани с разни жестове, с които той украсяваше и даваше повече сила на значението на думите си, Байгани узна, че младият момък от няколко месеца под вид на чиста любов атакира с една неотразима настойчивост дъщерята на своята хазайка вдовица. И тя диването, пояснява разказвачът, се надява, че ще я взема за жена. Нека се надява и нека ме храни хубавичко. Нека ми шии ризи. Да беше някоя богата, разбирам, да я вземе човек. Ами тя, като мене, увива се около мене, защото ме счита за богаташ. Я да ме знае какъв съм, шелъмти ли? Страшни спекулантки са тукашните, ама я знае да ги въртя я. И той разправи надълго и на широко как ги върти. Яшко Усун, извика Байганю с маслени очи, възхитен от младия събеседник. Чакай де, че само това ли е? Ако е това, хич да не е. Друга една има, хвърлил съм око на нея. Ама кой знае? Ма, не е да мога да завъртя мозъка. Има какво да се удари. Богата. За утре съм поканен от тях на гости, че ще ме водят на едно село на разходка. Ами, на фабриките, кога ще ме водиш? Попита практическият Байганю. Лесна работа, в други ден. Ти утре остани тука, върти се около тях, тъй като те видя, че не знаеш езика, няма да те оставя да идеш на гостиницата, ще те поканят от тях и ще се наядеш бадева. И наистина, на другия ден сутринта рано, студентът отиде на гости, а Байганю остана в квартирата само с хазайте. Както обикновено и този ден, той стана много рано, събуди и изпрати другаря си и чака още цял час, дето се събудят стопанките. Това чакане беше много тежко за него. Той чувстваше някаква голяма нужда, като всеки човек позабрави да попита и студента къде е онова и ще не ще трябваше да чака да стана домашните и срам не срам да попита. Много е лошо, като не знае човек език на чужбина. За най-просто нещо не могат да те разберат. Все трябва с ръце и с пръсти да им разправяш, да им показваш. А пък всяко нещо показва ли се? Байганю знаеше езици. По-турски да ти приказва като турчин. Влашки разбираше, сръбски, руски чат-пат. Но немците и чехите не разбират ни един от тези езици. Не може да се каже, че Байганю съвсем не знаеше немски, знаеше някоя друга дума. В съседната стая стопанките станаха и се решаваха. Байганю погледна през ключалката не от някое неприлично любопитство, а да види дали са вече облечени и внимателно с затаено дишане, като се запознаваше с техния туалет, съчиняваше в ума си една фраза по-немски, която да отговаря на нашето. Де е онова за голяма работа. И най-сетне от буквалния превод скомбинира фразата. Войс дизе фюа грос арбайт. Чук, чук, чук. Просим, обадиха се в съседната стая два женски гласа. Байгани отвори вратата, каза едно пардон и срамежливо изрече. Войс дизе фюа грос арбайт. И пошава с пръсти за усилване на въпрос. Попита в недоумение момата, като се стараеше да разгледа мъжността на препоръчаният любовника и милионер. Фюа грос арбайт. Повтори още по-сконфузен Байганю и пак пошава с пръсти с глава, но забеляза, че не го разбраха. Разбраха го те, но не тъй както трябваше. Жените помислиха, че той им съобщава, че е дошъл да върши големи работи, голяма търговия с розово масло. Хай, дявола, помисли си Байганю, какво да правя сега? И за да не бъде поне
Дъщерята, свидетел на неговото затруднително положение, той повика с ръка майката в стаята си, затвори вратата и след като повтори пак на немски въпроса, допълни го този път с една отчаяна мимика, която накара дамата да избяга, задавена от сдържан смях в другата стая. Яви се слугинята и удовлетвори любопитството на Байганя. Едно трио от непрекъснат женски смях покърти стените. Ароматът, изхождаш през отворената врата на кухнята в коридора, подразни апетита на Байганя и той от любопитство наникна да види какво готвят. Там пяха стопанката и слугинята. «Вас издас?» попита Байганя с един снисходителен тон, не толкова желание да се запознае с кулинарното изкуство на чехите, колкото да покаже, че е врял и кипял из Европа и ги знае тези работи, па знае и по-немски да говори. Супа, нали? Супа готвите. Аз зная. Их ферштен зупа. И Байганя с една смес от немски, български и изкривено български, подпомогнати от внушителни жестикулации, даде на стопанката да разумее, че той не би се отказал да опита вкуса на тяхната кухня. Като видя, че жените показаха по-голяма склонност да се обясняват на чешки език, и Байгани обърна на чешки и подкрепи снисходителното си желание с думите «Я хочем кушай». Като изтълкува тия думи с многократно допиране на пръстите си на отворената си уста и сетне, като посочи трите си пръста, бутна гърдите си с указателния пръст, бутна същия пръст към гърдите на хазайката и трети път посочи в пространството, като че показваше на невидимата дъщеря на хазайката, т.е. да кушай барабар троица. За Байганю беше важно още да знае в кой час ще обядва, понеже се канеше да иде на разходка, да не пропусне обеда и седне, давай пари за ядене, додето има без пари кьораво. И затова той извади огромния си часовник и като го поднесе пред носа на стопанката, накара я с пръст да му покаже на стрелките кога ще кушай. Кога ще кушай? Когато се убеди, че работата е наред, Байганю влезе в стаята си, натъпка всичко в пояса си и излезе на улицата да се разходи. Па хем ще се разходи, хем може да наскочи някой мющерия за розово масло. Гледа Байганю, улици много се пресичат. Може да се сбърка пътя, може да се загуби и като практичен човек погледа се наоколо да забележи някой знак, по който да може да познае къщата. И видя на срещната страна на една задна стена надпис с големи букви. Той извади тефтерчето си, наслюни плайваза, написа едно точно копие от надписа и напълно уверен, че има в ръцете си най-точния адрес на квартирата си, впусна се из тесните улици на Стара Прага. Па ха той да погледне, ха оно и да погледне, ха тук мющерия, ха там мющерия, увлече се и оставете, че се увлече, ами побърка пътя. Ами сега, че като тръгна да си дири къщата, като че се запътачи още повече из еврейските улици, па минува час, минува два часа, задъни се в някоя къща, няма изход. Тръгне по друго направление, върви и изкочи на брега на Вълтава. Хай, дявол, ами сега? Па оставете другото. Ами дойде време за обед. Дойде, че и замина. Подпретнал се оня ми ти Байганю, крачи, станал вир вода, запахтял се, на нищо не заприличал. Хората, които той срещаше, особено полицейските, го поглеждаха подозрително. Това още повече го смути. Хай, дявола ми сега, пък гладен, стомаха му революция, но за какъв вяз ще си дава паричките на вятъра, когато е поканен на обяд? Но ще речете ви, защо се лута Байганю за улиците, когато адресът е в джеба му? Е, че там е работата, я. И Байганю не е прост. Мигър, мислите ви, че той не се сети да извадите в терчето си, да поспре тогос, оногос, на улицата и като му посочи написания адрес да го попита с пръсти на къде?
Знае той тия работи. Спира той и мъже, и жени, но чудно нещо, кого те спре да попита, що му посочи написаното, или ще го изгледат зачудено, и ще се изсмеят, или ще се отвърнат от него с негодование. Една дама, вероятно някоя нервозна стара девица, като и показа адреса, така се сопна за среща му, че и байганя изгуби кураж. Хай, дявола! Или аз съм побъркан, или цяла Прага е подлудяла. Мисли си той и не може да се начуди на ефекта, който произвежда неговия написан адрес. Хем си мисли, хем се оглежда и по едно време... Не е ли той щастие? Гледа, пред него изпъква народно каварна. Кафенето, дето се събират българите студенти. Влиза байганю вътре и намира сърдитият студент. Добър ден! Абе, я ми кажи твоя милост, аз ли съм луд, тукашните хора ли са луди? Попита байганю запахтян с прилепнали на челото мокри коси. Студентът го изгледа въпросително. Байганю му разказа как се е заплодил, как е разпитвал за къщата си по адреса и какво са му отговаряли. Студентът, като знае, че чехите груби и фанатици са само спрямо немците, инак са доста любезни, не можа да се начуди как така да не се услужат на байганя. Я прочети, моля ти се, какво пише тука, и байганя поднесе тефтерчето. Студентът го прочете, отначало се понамръщи, че като прихна. На коя дама показахте ли този адрес? Попита той през смеха. Защо? Показа го зер. Знаете ли какво е написано тук? Какво? Написано е «Жде е заповедено». Тук е запретено да се... Ти си го приписал от някоя стена. Имах аз. Гледай. Истина ли казваш? Гледай. Каза байганя, подсъка малко с езика си, пък почна и той да се смее. Студентът не знаеше квартирата на Бодгова. Те не си ходиха един от други и затова посъветва байганя да почака, та все ще дойде някой българин да му окаже къщата. Лесно да се каже почакай, ама байганя ви е стомах да видим дали е на същото мнение. А че не беше на същото мнение, това го доказа демонстративно с едно нескончаемо куркане. Вие да не сте гладни? Попита го студентът, като чу революционните сигнали. Кой? Аз не съм. Поизлага байганя, защото ако кажеш истината, он ще му покаже гостиницата, а съвсем не иде да му се признае. Как ще му кажа на такво опърничево хлапе, че го чака келипир ядене у стопанките? Разговор между байганю и опърничевото хлапе не можа да се завържи. От първа среща и инстинктивно някак те сетиха, че не са един за друг. Защото според българска пословица, че изящни пословици е създал българският гений, краставите магарета през 9 баира се подушват. Единият дошъл от България, другият живял в Европа, все би имал какво да поприказват, понеже все пак трябва да има някоя различка между Запада и нашата татковина. Впрочем, тая разлика байганю не я сещаше. И как ще я сети? Той, дето ходи, носи със себе си своята атмосфера, свои нрави, обичай, търси си жилище по своите вкусове, среща все свои хора, на които е навикнал и в които, разбира се, не вижда нищо ново. Отиде ли във Виена, той ще се спре в хотел Лондон. Там е също така задушено, също мирише на кухня и на сернисти водород, както и у дома му. Среща се със същите турци, арменци, сърби, арнаути, каквито е привикнало да среща всеки ден. Няма да иде в кафе Хабсбург, понеже го е страх да не го оскубят, а ще влезе пак в гръцкото кафене, което е същото и нечисто и задушено от вечен дим, както са и нашите кафенета. За търговия ли отиваш, иде при българите търговци, а чрез тях той даже не сеща, че влиза в съприкосновение с европейците.
а че именно вън от тая ограничена сфера се почва европейският живот, той нито знае и като че не иска даже и да знае. Възпитанието, нравственият мир на европейца, домашната му обстановка, плод на вековна традиция, постепенно усъвършенстване на умственото движение, обществените борби и начинът на воденето им, музеите, библиотеките, филантропическите учреждения, изящните изкуства, хилядите проявления на прогреса не обременяват вниманието на Байганя. Чункин баща ми все опери е слушал, каже Байганю и обаян от този принцип на окаменелост. Не се стряска твърде много от новата мода, т.е. от цивилизацията. Но при всичко това Байганю няма доблестта на китайците да се огради със стена против нахлуването на цивилизацията. И при всичко, че го въодушевява принципът, баща ми това не го е правил и аз няма да го правя. Но тук виж, че си облякал чиста риза, турил си ръкавиците, пък кога го назорят, облича и фрак. Сърди се, смее се, ама си облича фрак. Чуваш го, че казва пардон, говори за конституцията, чуваш го, похвалява се сам там, че обича супа, когато всъщност една люта чорба би предпочел от всички европейски госби. А ето че иде едно българче. То знае квартирата на Боткова, заяви опърничевото хлапе. Хайде да ме водиш у дома, обърна се Байганя към българчето с такъв тон, който би трябвало да изчезне в отношенията ни към ленивите слуги. Но думите вежливост и учтивост са новооткраднати от руския език, деликатност е взета назаем от французите, а у нас най-подходяща тия понятия термин е думата лигавене. Тия меки, нежни, сърдечни обръщения, които характеризират отношенията на цивилизованите хора и които правят живота по-благ, по-приятен, са непонятни за Байганя. Говори както дал Господ. Хайде бе! Ей, я чувай! Заведи ме от дома! А какво ще рече то? Моля ви се, имайте добрината, бъдете те любезен. Какви са тези лигавения? Българчето заведе Байганя до портата на квартирата му и се върна. Байганя погледа нещастния надпис на срещната стена, закани му се с глава, подсъка с езика си и влезе в къщата. В коридора не срещна никого, но надникна в кухнята, там огънят беше вече изгасен, съдовете изчистени и наредени, тюх, язък, пропуснах килипира. Измъмри Байганя, влезе в стаята си, приклекна над дисагите си, извади из пояса си мускалите, наблъска ги вътре, измъкна за размасления кашкавал, отряда си сух хлебе си, почна да задушава революцията, като мляскаше до такава степен апетитно, щото и най-ленивата швейцарска крава би му завидяла. За да раздразни своите уморени от непроизводителен труд лимфатични органи, той пропусна в пищевода си една раздъвкана арнаутска чушка, която го накара да се просълзи и да придружи мляскането си с подсмъркчване. Слугинята, която шеташе в съседната стая, като дочу странните звукове, с които Байганя акомбанираше закуската си, отвори вратата и надникна в стаята. Байганю срамежливо прикри с гърба си дисагите, обърна просълзено и запотено лице, каза пардон, смръкна енергически с носа си и пропъди слугинята, т.е. не каза да си излезе, но тя побърза да избяга, като помисли, че милионерът може да е получил някое скръбно известие. Подков не се върна вечерта. Над вечер стопанките се прибраха. В кухнята пак се запали огън и почнаха да готвят вечеря. Байганю се счита вече фамилиарен. Па най-сетне, жени, какво ще се церемониш? Дума той и без всяко предисловие влиза в кухнята и разправя повече с мимика, отколкото с думи, че се е заблудил из улиците и пропуснал обеда, но все едно има да вземе един обед, ще го навакса с една вечеря.
Бай Ганю разбира и от кулинарно изкуство, и не само, че разбира, но и всяко нарушение на този занаят го възмущава. Видя той, например, че стопанката се готвеше да сложи в кипящата вода една прясна риба и въстава със всичката си енергия, хвана ръката на стопанката, измъхна с една ръка рибата и направи знак с ръка и с глава, с което искаше да каже: «Стойте, не шавайте, само гледайте как се готви риба». Сол, командува Бай Ганю. Дават му сол, той си подретва ръкавите до лакетите на влакнатите ръце, бръква в солницата с нея до там деликатните си пръсти и почва да соли и да разтрива отвън и отвътре и без той на солената риба. Червен пипер? Ама де ще има тия диванета червен пипер? Чер пипер? Командува Бай Ганю, граби пипера и търка по рибата. Скара! Тръби тържествуващият готвач, но тук не можаха да го разберат при всичките му жестове, па и той сам не зърна наоколо и не можа да забележи скара. Но той препятствие ли за Бай Ганю? Не е той вчерашен. Като взе щипците, нарина всичкия огън пред отвърстието на пеща, остави другите голуби да почиват, то добре, че бяха вече готови, разкрачи щипците, сложи върху тях рибата и рече да я вмъкне в пеща, но въртицата тесни, закачи се рибата, подхлъзна се и цап в огъня. Ай! Извика стопанката. Нищо, нищо! Успокои я Бай Ганю, грабна рибата, издуха на налепените въглини и пепел и пак я тури на скарата. Дим и рибена миризма напълниха цялата кухня. Стопанките в отчаяние Бай Ганю сияй, той е сега в сферата си. Хем пече рибата и духа и подсмръква, раздразнат апетитния дим, хем командува със свободната си умацна от обръщането на рибата ръка, да слага трапезата, за да не изтине неговата гозба. Прясна риба, не е ли гореща, хвърли я. Рибата, опечена с оваляне в пепелта опашка и глава, сложиха в една чиния и под любезната команда на Бай Ганю: «Скоро, скоро, додето е гореща, дайте лимон и вино, без вино две пари на чини». Насядаха около трапезата, като пратиха слугинята да тича за лимон и вино. Какво ще правят? Милионерът няма да си измени правичките за тяхното удоволствие. Я, стопанката посегна да нареже рибата. «Моля, моля, моля, сакън!» извика Бай Ганю и я хвана ръката, сетне обърна рибата от към гърба, натисне я сам с двата си пръста и тя се разцепи на две половини. «Е, иди, че не тържествувай!» Донесе слугинята лимон. Разряза го Бай Ганю, хвана половината с цяла шепа и го изцеди над чинията с такво старание, защото и месистите части на лимона попаднаха на рибата. «Как мислите, дали няма Бай Ганю апетит? Надали толкова лимонов сок изтече в чинията, колкото слюнки преглътна Бай Ганю?» И виното не изсуха, почна се вечерята. Карал с бат и не зная още какъв си бат, препоръчат ескулапите на страдаващите от катър в стомаха. Я да вземат тези страдаящи за ухото, че да ги сложат на трапезата пред Бай Ганю. Па нека стомасите им бъдат развалени повече и от южбунарските улици. Ще видите какъв ефект ще им произведе зрелището. Яде Бай Ганю, брей, не се шугува, яде, тълшите му плющят. Всички органи на тялото му са в движение, а зъбите, езикът и носът на първо място. Ето де съзнава човек бледността и бедността на език. С какви думи, с какви междуметия, с какви препинателни знакове, най-сетне с какви музикални ноти е възможно да се изобразят тия мляскания, грухкания, смъркания, тракания, цъкания, смукания, които като град се сипят от Бай Ганю. Блазе на стопанките! Не всяка чехкиня ще има щастието да се наслати от таквози зрелище. Нахраниха се най-сетне. Минаха в приемната стая. Бай Ганю зачервен като божур, току случи мустакито, току се поориква с шепа, току мъмре пардон.
Разположиха се на столовете. Бай Ганю завъртя една цигара, омаслена от пръстите му, и почна да смучи и да издухва през мустаките си облаци дим. Не е ли този най-сгодният момент за наслаждение, за музика, за песни, за любов? Момата улучи настроението на милионера и го попита дали обича музика. Кой? Бай Ганю ли? Ами че ако Бай Ганю не обича музиката, кой други ще я обича? Кой други е можал да внуши на циганите, сиреч на музикантите, такъв респект към себе си, както Бай Ганю? Само като им мигне с око, погледнете ви какво става с тия цигани. Огън, огън, зави лунати цигулка, запищи онзи ти кларнет. Снагата ти е топола, на моите сърце като два кола, на фустаня ти тегеря, изгори на мен джигеря. Сузбе, чингене, неща и аз любовни, на ракия ми свири, извика им Бай Ганю и тракни с чашата по масата. Почнат каран, каран филчето. Бай Ганю тракне с чашата с прът. Почнат. Не ще ми ни богатство. Пак тракне с чашата, обърнат на зелен листец. Ха! Видехте ли сега? Ех! Гел, кеф им гел! И бух шишето в земята или в прозореца. Е, кой е майсторът на тия работи? И веднъж ли е било, от ваш ли е било? Ама тия жени, откъде да ще знаят кой е Бай ти Ганю? И да им разправиш колко стъкла си строшил с музика, не могат те разберат. Обичам музиката, изговори снисходително Бай Ганю. Обичам музиката. Повтори той и си разклати главата, което по негово мнение изразяваше печалната необходимост да слуша за хатъра на жените едно нещастно дрънкане на пиано. Какво разбирате вие от свирня, от мухабет? Мисли си Бай Ганю. Момата отвори пианото и почна един нескончаеми пиеси из Продана невеста от Сметана. Под пръстите й се посипаха звукове, които довеждаха до екстаз всяка чешка душа. Майка й, която вероятно хиляда и първи път чуваше тия пиеси, тънеше в блаженство, а в погледа й, обърнат към Бай Ганю, светеше национална гордост и самодоволство. Тя държеше глава в такт, според темпа на пиесата «Ту адагио, ту алегро», като че пунктираше с носа си нотите на фиоритурите. От време на време тя с очи правеше знакове на Бай Ганю, предупредяваше за настъпването на някой любим момент в пиесата. А милионерът отговаряше: «Внимавай, твоя милост, мен не дей гледа, колко съм ги чула аз таквис». И за да подкрепим на дело този си знак, той стана от стола именно в този момент, когато стопанката очакваше да се наслади от ефекта, който Сметена се ще произведе върху Бай Ганю, и набързо с един план в главата отиде в стаята си, взел дисагите си отворения за проба мускал и върна се в приемната стая, подмигна на майката. Глей, кое ще произведе ефект. Пристъпи на пръсти към увлечната от музиката мума. И страшен дявол бил този Бай Ганю. Отвори мускал с розовото масло и полекичка го бутна под носа на момата. Тя, като почувства дъха на потната Бай Ганюва ръка, в мирисана на риба, обърна се с отвращение и, унесена от музиката, в първия миг го погледна намръщено, но моментално дойде в съзнание, че пред нея стои милионерът и се хили и я пита: «Вашия Сметана ли е по-чини или той, дето го помириса, а?» И затъкна мускала в пояса си. Момата престана да свири. Почна Бай Ганю: «Какво казахте? Не можах да ви разбера». Почна да свири небрежно с един пръст, без да седне на стола. Колкото да им дам на те да разберат, че и ние малко много промяваме от тия ваджи. У един Бай Ганю в роднина беше изпаднала една ръчна хармоника с клавиш. Та сегис тогис, като се намери на кеф у Бай Ганю, че си е чупил пръстите да изкълъпи някоя песен. Сега той почне едно сепнато пицияката,
което по негово мнение изобразяваше песента «Откраднала се и бабината сланинка, сланинка, откраднала се и бабината сланинка», която сланинка цяла открадната от чешката сланинка. Пан храже сланинко маминко, съобщи откритито си момата. Сланинка зер, обади се бай Ганю. Вие отде я знаете? Възхитен от успеха, бай Ганю седна на стола, за да свири вече основателно нещо по-сериозно. А какво може да бъде по-сериозното от нощ е ужасна? Почна бай Ганю да свири, но остана сам недоволен от изпълнението. И твърде естествено, нощта ужасна не е създадена за пиано. Звуковете се пресичат, бутнеш клавиш на ужасна и се пресече гласът. Друго нещо е хармониката. Като си туриш пръста на жасна, натискай мамка му, стара, половин час да ти бучи, натискай, извивай на талази, додето ти дойде кефата. А пък с пиано дрън-дрън вятър. Видя бай Ганя, че ще отслабне ефектът, произведен от сланинката, помисли, пареши. Абе, чакай да взема да изпея аз, но още ужасна на тия женория. Позамисли се, той искаше да се настрои печално, духа на жалната песен, въздъхна веднъж от дълбоко, тури си десницата на ухото, задряма с очи, че като зина. Грандисимо, маестро Верди! Ти нямаш, ти не можеш да имаш врагове. Но ако паче, чаяния би се явил някой изрут, той ще бъде самият сатана. Бог е велик, е симио майстро, и всички страни на зия дух са безсилни против тебе. Едно само, само едно средство може да употреби лукавият и целият музикален свят ще се покрие с траур. Ние ще се молим, моли си и ти, дивим майстро на всемогищия създател, да не допусне сатаната да те въведе в салона, в който бай Ганю пее нощта ужасна. И когато твоят тънчайши слух се покърти с непонятните за тебе диви, нечеловечески звукове, злият дух да ти открие ужасната истина с сатанинския си смях. Ха, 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 Верди! Това е песен от твоята божествена травята. Ха, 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 ха. Късно стана вече, господа. Каза срамежливият Илчо, като погледна часовника си. Сред нощ. Хайде да си ходим по другия път с Божията воля, пак ще поприказваме за бай Ганя. И бай, абе, Илчо, я ми кажи, защо мразиш толкова българските песни? Обади се дравичката на излизане. Кой? Аз да ги мразя? Съжалявам, гълъбче, че лошо си ме разбрал. Аз съм в състояние да се възхитя, да се забравя, да се захласна до екстаз от хубавите наши и меланхолични народни песни. Но от българските песни, а не от онези гнуснави пародии на чуждестранните вулгарни песни, които бай ганьовците ни предават, изкълчени до неузнаваемост, чрез ония цигански форшлаги и къртения на гърлото с пиански трели и фьортитури. Ние имаме песни, но нямаме певци. Аз съм готов да прегърна своя враг, ако ми изпее както трябва песента «Богдане, Бог да те убие» или «Я запретни вело моме, бели ръкави» и да погледна на криво приятеля си, когато видя, че се възхищава от зелен листец, карамфилчето и други такива цигански прелести. Скъпи олимпийци, това беше моето малко по-дълго неделно четене. Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим ви, че сме заедно.